И хора, здравейте! Днес сме тук с втора част от Майнкрафт оцеляване. И можем да играем много Майнкрафт. Ще се развиваме много. О, хора, трябва да ям. Добре, хора, ядох. Айде, бе, кога ще става ден? Ще копнем да видим нощ. Е, така ще оставим малко, да може да виждаме нощ или дене. Проблема е, че вали дъжд. Това е много гадно. За сега къщичката ни е от дърт. Както може да видите, е от дърт все още. Не сме правили нищо по нея. Не сме ги пипали от епизод 1. Но все пак сега ще ги понаправим малко. Опа. 6-7 хора. Всички в коментарите сейвайте 6-7. Oh, what the fuck? Чето Фредди Фазбер. Даваше ми съвети, майка ми, даваше ми всичко. Кой не е съвет, ще запомниш? Ти ще се справиш, силна си, няма да летиш на земята, ще имаш главата нагоре. Аз не знам какво правиш. Те направо напред ще продължиш. Много те обичам много. Ето, що го помня. Хора, ето сега ще купаем малко. Малко ще купаем камъка, за да може да направим камък подът от планкове. Техните проблеми са най-вече емоционални. Те са добре обгрижени физически, но психически, емоционално, душевно те почти не получават никаква грижа. Чувстват се ненужни. Сега ще изкопаем всичкия камък, който има тук на пода и ще го заменим с дърво. От всички. И нямат... Не знам колко яко ще стане с дърво, обаче сега ще разберем. По-късно във видеото може да направим по-яки работи. Много трудна човека. Кой е най-тежкият случай, с който се сблъскате? Най-тежкият случай... Опа, пропуснали сме камъкът. Хора, сега ще си направим дървото това. След това отново попадна в институциите. Имаше много тежки съмнени събития пред него. Ще си вземем другото дърво от честа. Отказаха от Другото 5 дърво това. И всъщност аз видях как той отново се отвори към нас и отново се научи дървото да тук. бъде взаимен, да бъде сред хора. Той преди не искаше. Това е Jungle Wood, а другото е Jungle Wood. Ясно. Крис, ще ни разкажеш ли с какво се занимаваш сега, на колко години си? Ето ги разликата. Уча и работя. Какво учиш и какво работиш? По принцип уча моден дизайн. Не е нещо, което искам да се занимавам по принцип, за съжаление. А пък работата ми е в супермаркет. Твоят живот обаче е доста труден. Да, живота ми, както аз си го спомням, е Да, така хора, ето също. Просто си отварям очите и се намирам в дом за деца. Тоест оставен си още като бебе. Почваме да го правим с планкове. Годишна възраст. С осиновителя ми живях докато станах на 15 години. След това, за съжаление, той почина и се започна едно местене от институция на институция. Знаеш ли кои са биологичните ти родители? Търсили ли си ги? Да, получих информацията, но тя по никакъв начин не ме задоволи.
Какво означава това? Ето. Намери ли ги, говори ли с тях или просто знаеш? Просто знам кои са. Знам, че майка ми е починала, баща ми пък има някакви неизвестности кой е. Нещо подобно. Е така. Не си ги виждал. Не съм ги виждал. Не знаеш каква е причината да те оставят още Хора, като бебе? проблемът е, че не спира да вали. Че просто чисто финансово не са имали възможност да се грижат за мен. Така. Ой, ден, Представяш но ли вижте си какво как става. изглежда майка ти? Ами, да, всъщност. Да, как? Ели, качи зомби. Качи зомби. Пау! Честно казвам, не знам. Не знам. Ти как влезна тук, бе? Просто като някой много... Влезна тук! Не ли в съзнанието си опрекваш или Клич! или вече си ме простил? Ами, No, guys. за мен не си стана този това. Аз се чудя как те зомбита влезнаха тук, хора. В смисъл, нали, продължаваме напред и... Това може би те е направило по-силен и по-отговорен. Да. Хора, знаете ли как се оплаших? чувстваш и как живя с осиновителя си? Помниш ли първите 5 години преди той да те приеме, да живееш при него? Ето откъде са влизали през цялото време. Не ги помня, не знам защо. Стойте да го С запълним. него живях хем добре, хем зле. Имали сме си караниците, разправите път и много щастливи моменти, така че да. Караници да справи, защо? Чисто някакви... Момчешки Да. пороти. Домакински неща, училище... някакви. Маля хора, то дъжд е много ладен. Ще спра клипчето за малко и след това пак ще го пусна. Съм добре. Хора! Чисто финансово да прекъснеш училище. Здравей. О, дъждът спря! Добре. Баща ми имаше проблеми с работата си. Така се ще привикам всички зомбита. Айде, качи. Преди да почине. Да, Затова се спря училище. да. Какво ти е липсвало през всичките тези години? Ами, сега, когато се замисля, това, което ми е липсвало... Ари, яла да се тела. справя от самота. Ари, яла. Защото винаги го има. Айде, зомбита. Добре дошли при мен във вашата махала. Вау. Значи това е не, че към семейна среда не съжалявам. Казвам, детството ми е било едно пълноценно и щастливо, така че... Хора, добре, виждаме. Тук всичко е наред. Страх от изоставане. Само че онова зомби Това малко ме вече те е притеснява. плантувало и те тормози. Да, все още, тъй като сега ми предстои... Това нали, хора, почваме да изкупваме тук земя, ще правим. Сега живея в предното жилище, квартал Горна баня. Още дори айра Мислиш нямаме. ли, че можеше Затова, живота ти да бъде преди и малко бях по-различен, намерила една пещера на ако не там. беше пораснал до умре? Честно казвам, не мога да си го представя, явно просто така е Ето трябвало ме тук да някъде се бях случи. видяла една пещера. Какво ти липсва сега? И иска... В принцип... Бати кокошката! работя, но това да... Хора, видяхте ли атака кокошка? Това е предизвикателно от финансова гледна точка. С квартира, сметки и т.н. Кога напускаш центъра, в който живееш? Май месец, другата година. Съвсем наскоро. Да. Трябва да влезем Страхуваш ли в се от пещерата. предизвикателствата и това, че ще останеш сам, самостоятелно говорен? Малко... Обаче, но пак проблемът мисля, е, ще че се не знаем справя. къде е пещерата, Разбира се, че ще се така че справиш. връщаме се. Благодаря ти да се разговори. И аз благодаря. Да се върнем да си вземем всичките работи. И някъде точно тук, когато преходните жилища вече не Ако са се преходни, загубим те случайно, имат нужда от помощ, за да не останат на вземем улицата, торчовете за да имат всичко. приятели, си го вземем. различни от възпитателите, да намерят работа, да си повярват и да не се страхуват, че се налага да продължават сами. Да си вземем къде... То няма почти нищо. То е чуш само... Еднопосочен билет за България. Темата на нова събота след централната емисия новини. Ще оставим целия ротан флеш, защото ротан флеш не ни Чели трябва. деца, кой ще играе с малките котенца при баба в неделя? Тръгваме. Аз не, нито пък ти. Хора, това прасе как ме оплаши.
Я да... За деца и възрастни, стройното си действие и лесно дозиране помага от първия ден на външната Оха, кашлица. Дини. Спрете се сироп. Кашлицата не може да изплаши вашето семейство. Ще А падна, бе. Само казах Дини и падна. Убирам Дини, ти са махам. Още по-добра цена. Или се наслади на незабравими моменти у дома с нов смарт телевизор. Hisense или Samsung. Сега на лизинг без оскъпяване. И айде да ходим. Когато носът ти е запушен, Да усещаш експлорваме. емоциите, а те пазят скъпи спомени. Тук щяхме да паднем много тежко да се плаши. Този аромат ми носи сигурност. Моконазал отпушва запушения от настинка нос. Мале хора, ще е много яко да спам, да отида в някое село да намеря. Ако намеря село, мале, колко ще е муцка. Ще убием айрон голема. Си вземе легло. Това е две крави. Те ще ги убием. Защото ни трябва пържолки. Ротиоме да убиеме кравите. Представяме вкуса, който очакваш. Тук си събутен в това, аз не ще да направя. Хора ти умрат. О, демидж. Идва бързо на помощ. Капките за очи Биби Хелпред успокояват спаянето и зачервяването. Ефективно увлажняват очите. Годни са за употреба до години след отваряне на опаковката и са съвместими с всички видове контактни лещи без да се свалят. Хора, ето още Дини. И за червени очи без консервант. За продължителна употреба при деца и възрастни. Ново. А сега Визи Хелп плюс в единични практични дози. Винаги до вас в точния момент. Ако не, през нощта ще оцеляваме. Ходим някъде. Оха, хора, тук надолу има магма блокове. Там чак не мина по магма блокове. А до края на януари заключихме цените на над 5000 продукта от цени на ниво. Да тръгнем натам. Дали ще е добра идея? 30% още на второ ниво. Метро. Пести на едро, живей на едро. Дискомфорт, гърлото, меса или придишане. Fluent Extreme е твоят съюзник в предизвикателствата на студеното време. Fluent Extreme Джъгъл е много як. Fluent Extreme подпомага дихателната система. Уат, хора, вижте, такова дърво с розички. С таблетки за гърло Това е много и готино. топла напитка. Върни се от играта по-рано от очакването и си подари още няколко дни само за себе си. Fluent Extreme. Върни се в играта по-бързо. Потърси и Fluent Extreme сиропи писалки. Тя ще поеме малко. Време за семейството. Уат, хора, видях нещо. Удоволствието от хрупкав охладен шоколад и пухкав млечен крем. Време за Хора, вижте. Киндер Пингуин. А Това е сега ново много изкушение. Млечен крем. Сочна Обаче кисия. тия шивани крави ме плашат. Като са една в Новия друга. Киндер Пингуин. Хора, вижте. Постоянно чувство за глад. Сънливост след хранене. Липса на Ще енергия. Това може да са признаци за колебания в кръвната захар. Хора, Съставките в глюкопил тук да допринасят за ходя ли нормалния или... метаболизъм на въглехидратите, нивата на кръвната Хайде, ще захар отида. и липиди. Глюкопил за нормални Но- нива на кръвната захар. През януари Не ми сходи много 15% много. отстъпка на глюкопил. Търсете в партньорските аптеки. Но има шанс да се развия. Дими. Та пещера не ми се влиза, защото после няма как да излезем. Хем боли, хем Е, в тази пещера. хем кърви. Нищо, че ще поема много малко демидж. Ще ви помогнат си Катерина Супозитори. Продукт номер 1 при хеморроиди. Само Ако не поведнъж се на щупи ден. кирката си направим нова. Ние отново Просто тук има твърде много кола. Просто исках да ви видя отново. Има стотици поводи да отидеш до аптеката. Нека хемороидите не са един от тях. Цикатрина с опозитори. Фък, хора, фък, фък. Фък. Това е баци навътре. Много навътре попахме, майка му дела. За моментите, които не събираш.
Мика, вкусът на нежността. Хей, ти ли ще плуваш огън или аз? Вчера майка полица с сладолеза. Ами е важен ден в училище. При сладоледа на гърла аз препоръчвам Хербал Сет. Визалки за деца. Те бързо увеличават болката и отново преглъщаш нормално. А сега с диня. Хербал Сет. Шестица за здраво гърло. Събери Дракон колекцията на Herbal Serum. Търсете в аптеките. What the fuck? Този месец. Това беше силно. Вземи, бабе, резиста шокомече. За дърлото, ушите и... Но след това... Съси сте зареден на градина всеки ден. Това е Митко. Хора, за малко ще спра клипа, защото много дълъг мач. What? То това беше много кратък дъжд. What the fuck? Да, както и да е. Взимаме си дърта и тръгваме на пътешествие. Все пак дърта ще ни е поле. She there we go again. Казах ви защо ще е полезен. Бързо, качвай се! Обичам, когато си разстроен. Така прекарваме повече време заедно. Зомби с такъв армор. Hello, it's me. Бързи и яростни пет. Удар фрио. Тази вечер в 20. Но в случай на фалшива евробанкнота, открита я в оборота на бензиностанция в Монтанско. Данъчните намериха нарушение в новите цени на магазин на летищата си. Какви ще са наказанията? БСП свиква Предполагам, че не. Това ще ни убия. Ще бъде ли сменен председателят Атанас Зафиров? Риск от заредяване тази нощ. Той там в ъгъла, първо тебе да се убие. Хора, вие видяхте ли го това зомби? Аз си викам какво шумите. Ничия земя и откровенно от Hello. тези, които продължават да търсят семейство. Но вече са Уха, овца, ялът. родители, които не са имали... О, хора, за малко спирам. Хора, извинявайте, просто ми звъняха. Извинявайте за прекъсването. Да разбера каква е, но всеки от моите биологични... О май гад, така щях да падна. И аз бях така много... Това беше на косъм. Прете като мен да тичка без глава. Защото може да достигнете до падане. Планирам този клип да е към 1 час, може би. Родих се с леска паралич на ръката, дясната паралич на ръката и клапана на сърцето. Така, хора, ето. И тук е момента да благодаря Бог на Най-накрая друг баян. Чирков, който... Ей, хора, това го помислих за Айрон. Че не е Айрон. Това го помислих малко за Айрон, обаче не е. Единствено на някакъв проблем. Дали ще е било, дали ще бъде някакво малко Хора, най-накрая нормални процента на... разстройство, дали ще бъде наистина някакъв физически проблем. Дини! О, не, това е Sugarcane. При специалисти, при психолози, Крава, уху. при медицински лица. Здравей. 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 Аре, лабе! Значи те те оставят, Това много гадно са го направили да му влизаш в този живот. Да. още в болницата след раждане. Не след раждането, някъде... Ама еладе, не дей да бягаш. На 4-5 години. Ти умрял с по-демичко. Перфектно. Как го преживя? Помниш ли? Преживях го много тежко. Много тежко го преживях. Чувствах се като изоставен, като... Хора, някаква планина има там. После дойдоха да ме търсят моите близки до... Shit, chill. Look at this. Поради една единствена причина, за да не се връщам назад и да не тръгна. Това не е Айрон. Да продължа напред.
Пак го помислих за Айрон. Късно ли са дошли да те потърсят? Да, вече когато отидох в... Йо, батякото куче. град София. Имам 3 кокалчета. Колко години си? Моля те. Тогава бях на... Моля те, 16 вържи. Значи 10, 11, 12 години след като са те оставили, те намират... Недоволно куче. Са при нас, така ли? Да, но аз се дръпнах с една крачка. Какво назад, лъв? казах, че не искам. Казах, че тук достатъчно се грижа за нас, достатъчно храна ни дават, имаме степени. Тук има много години. Държавата се грижи за нас, може да е трудно, ходим на лагери, забавляваме се и така нататък. И те си тръгнаха. Казаха ли тогава, че съжаляват? Опитаха ли се да ти обяснят защо? Защо са те оставили? Имаше ли я Не, проблема? не. Само поискаха да тръгнеш с тях. Да. След това търсил ли си ви? Така хора, ще оберем всичките дини. Намерих с... Защото все пак трябва да ги оберем. Те са вече сами, аз им се радвам, те се радват Трейдър много, да бе. знаят, че съм добре, но аз не мога да виня брат ми и сестра ми, че съм израснал у дома. Това е цялата... щехме да се фърлим, хора. Но аз съм простил на баща ми и на майка ми. Да, щяхме да се хвърлим. Аз съм човек, който вярва в Бог и с Христос. Сега общуваш ли с тях или не? Да, общувам, да. С родителите си. Не с родителите, с сестра ми. По-специално, с сестра ми, А с тях не? майка ми 99-та година от мозъчен инсулт. А баща ми... много по-зле от мене, мога да кажа. Колко пещери има, всичките са водни, хора. Всичките са водни. Не, ти не ми трябваш, махай се. Тоест, болен и няма кой да се грижи за него. Вътре имаше един крипър, който не искам да го срещам. По-скоро не искам да ми гърми в лицето. Желанието е, защото не искам да се връщам назад. Сякаш не си му простил. Не, аз съм му простил, но просто продължавам напред. Носи ти спомена за изоставането. Да. И за онази нощ. Почваме да бягаме. Ще прескочим това. Когато аз, брат и сестра ми приспахме и той се връща мъртво пиян и беше с фрейни. Това на къде отива? С нож искаше да умъртви майка. А никой няма да го забравя. Какво стана тогава? Вие се събудихте? Събудихме се, да. Брат ми е Та кокошка как ме изплаши, хора. Ето това е Соъгли. Къде ме изкара? Да. Тогава си пил на 3-4, преди да те изоставя. Да. Преди да вече официално да ми остава в дома. Отказаха ли се от родителски права? Дадоха ли шанс на осиновители да... Не позволих. Баща ми не даде подпис. Искаха едно американско семейство да му осинови от дома село Шишковци, който се намира в град Кюстендил. Всичко правим. Не позволи. Съжаляваш ли за това? Да. Сега, защото може да знам английски, може да съм с малко по-хубава професия. Уау, тук има шанс за село, хора, тук има шанс. Тук има шанс да намерим село в саваната. Ако в саваната намерим село, това ще е много добре. Много интересно, защото може да има честове, а в тия честове има хубави работи. Много често ние странични. Особено в Blacksmith-а. Там може да има диамантена броня и нещо такива работи. А всъщност те са невероятно силни. Давай газ за бургас. Това, че ето виждаш и на мен ми се е случило нещо много тежко. Ходим да разгледаме саваната. Имам ли това нещо в съзнанието си, но погледа има насочен Като напред. хора, тази савана малко не. Добре за нас, че ние не трябва да се борим с техните най-тежки и най-стари травми. Ние сме се насочени да ги подкрепяме. Малко се хвърлихме. Какво ще бъде от тук напред? Ще ядем. И все пак обаче, какво изпълваш ли? Казваш, че ръката все още ли имаш парализа на нея и не можеш да
Какво са тива? функционална бодлюба. Хора, моля ми обясните какво е това? С нея си работя. Някаква черук. С нея и така. Но просто много съм Хора, това ми чупи. когато трябва да си търся работа, много от Това не може да се убие. работодателите ме изхвърлят поради една единствена причина, защото съм с телок и нали... Не, хора, отивам да си направя една платформа. Там че спим. Не го вземам и точка. Или ме вземат за 2-3 месеца за работа и после ме освобождават, намират си някаква причина, ме освобождавам те поради причината, например, бръкнал си в някаква чанта и трябва да те освободим, а те се пазят просто от законите на държавата, че човек, когато вече с постоянен договор, държавата не може да го работодател не може да го пипне, да го уволни или да го пипне, защото може държавата да го уволни. Тоест, имало е ситуация на подценявате, Да. дискриминирате. Да. Какво работиш сега? Работя в хотел, като камелиер. Това си ми е най-сладката и най-хубавата работа. Това си обичам да работя. Камелиер хотел? Да. Не ти ли е трудно, не ти ли е да Не, аз не съм мързелив. Не. И все пак, мечтаеш ли за нещо, което не ти се е случило? Да. Какво? Тук във водата хора няма шанс да ме пипнат. Това ми е мечтата. Аз за малко ще такова. Хора, стана ден. Това е много добре. Само че аз ще трябва да си изкупа работата, блокчетата. Това ми е най-голямата мечта, да си направя зъбите. За да има една хубава, красива усмивка. Силна цената за мен. 10 000 лева. Това ми е мечта. Да имаш хубава усмивка? Да. Трябва да се усмихваш по-добре. Да, трябва. Имате ли личен житейски момент, който ви обвързва с тази помощ, която им оказвате? Моята лична история до някъде може Мале да се хора, каже, че това е много издаващо. И може би... Защото ходиш и нищо, накрая нищо не намираш. Вижте колко як скала. Това ма кефи много. Част от живота, когато човек може да помогне, нека да помогне. Това са те, децата пораснали в институциите. Това не е ли Да се страхуват да не бъдат фистил блокове? но и заради това не изоставят приятели, обещания, възможности. Хора, да не влизаме в байла на жабите. Тях и благодарни към тези, които подават ръка. Явно да. Нещо много важно. Не ми сходи малко в този байл, но ще влезем в пещерата, ще влезем в пещерата. Съдбата на недоверието в тях. Пещерата ще влезем. Никой не търси вини. Те сами си изплуват. Ето. Така влизаме. Обаче, сред които и на този въпрос. Не А съжалявате, това пещера беше, то това нищо. да си имате своите си хора. Иначе скромността им То бая не ми се влиза. Защото има слаймчета и тия слаймчета бият, се размножават. Много е гадно. Това от всеки смисъл, детайл, прегръдка и видите от всичко това, което би могло да ви даде едно семейство. Нищо, че имам още каменни инструменти, защото все още не съм намерила айрон. Това е проблема, че не съм намерила айрон. Хора, тук ще изкупая малко дърт, да може да имаме. Нов случай на фалшива евробанкнота намериха я в оборота на бензиностанция в Монтанско. Данъчните откриха нарушение в новите цени на магазин на летище Васил Левски. Какви ще са наказанията? Хора, тук е много. На 7 и 8 февруари ще бъде ли сменен председателят Атанас Зафиров? Аз мотиви за които оставка не съм, които трябва да благодаря да подавам така. Мале хора, това не можах да скоча и направо се наебах тежко отзад.
Така сега мога да внимавам. Ето едно... гадно падане и съм до там. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте! Нов случай на Ти, опит за Рикки, измама с фалшиви евробанкноти. Служител на бензиностанция в Монтанско е подменил с фалшиви 3 банкноти от оборота. Полицията е открила пълна дал от отправените пари. Служителят открива голяма сума пари, която тепърва ще се установява дали е фалшиви банкноти. Още за случай сега от Биляна Борисова. Биляна, слушаме те. Добър вечер. Това е втори случай на фалшиви евробанкноти в Монтанско, само за няколко дни. В този последния са участвали 3 мъже. Служителят на бензиностанцията... Мале, хора, тия новини му ма дразнят. Фалшиви евробанкноти от 50, мъж от Вълча дръм, който му ги е дал, и още един човек от Монтана, който всъщност се явява нещо като разпространител в... Yes! Село, хора, село! Те са фалшиви или не. Yes! Случай е, че в служителят на бензиностанцията е имал What? Това е да фалшиви го банкноти вижда. от 50. Е се опитал да пласира в Място нямам бензиностанцията, тия а една работи. от банкнотите О, я. в магазин в Вълча дръм и оттам следите и се Ням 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 ням. Мутичка ми дай. Благодаря. Е, сега ще си има храна. Е, сега. Продължение на 3 нощни смени, мъжът е успял да подмени 3 банкноти по 50 евро. Пред екипа ни 21 годишният отказа да коментира подробности. Не искам да давам много подробни неща. Но кажете, как се здобихте с тях? Установен е, признава, съдейства, установено и лицето от Вълчедръм, което ги е доставило, като се касае за 4 банкноти. Четвъртата е пуснат в обращение в един магазин, най-вероятно след това вече някъде в търговската мрежа, за съжаление. Намерените фалшиви евробанкноти са иззети от полицията. Мале, е, сега ще забогати. Наистина може да се сбуди човек. После ще убием Айрон Голема. Друг мъж от Монтана, Това ще ми е мисията, после Айрон Голема да се замине. Като също са намерени банкноти, за които обаче тепърва предстои да се установи дали са неистински. А кой какво обяснение дава? Няма, всичкото тук ще е мое. Мале, хора, добре, че дойдох тук. По-скоро добре, че го намерих. Компостър, тук не ми трябва на вас. Какво внимавате? За фалшиви банкноти. Какво, как ги проверявате? С властта. Имате си купили. Ако бъде признат за виновен, мъжът подменил фалшивите евро в бензиностанцията, може да получи между 2 и 8 години лишаване от свобода. За новините на Нова, Биляна Борисова. Ай, стига! От днес до края на януари някои Аз взимам всичко. Аз съм лаком. и подразделения на Българската народна банка ще работят извънредно в съботите, за да могат повече хора и по-лесно да обменят левовете си. Котко мяу е убила едно заяц. На рекордна натовареността на банковата система, Едно църква легло си отчита вземе. главно успокоение на процеса по превалутиране. Как протече първата работна събота на банките и къде можем да обменим пари Честове ми трябват на мен. Охо. Аз съм Спайдермен. Добър вечер. 100 от най-посещаваните клонове на търговски банки Ето, в че. цялата страна Е. ще работят извънредно в съботите Хлебец. до края на януари, като работното време на всеки един от клон зависи от конкретната банка. От банковият сектор отчитат процеса като успешно преминаващ и призовават, ако нямаме належаща нужда да сменим евро сега, да го отложим, тъй като без Тук ще оставя всички възможни глупости, които не ми до трябват. края на юни. И още при обмяна на голям брой. А, не, това ми трябва. Банките препоръчва това да се прави в по-голям клон, за да бъде по-бърз Това процес ще или го в оставим, БНБ. защото... Повече нека да чуем сега. За какво ми е? За Доста да може да обменят ми спестявания в трябва. почивния ден в Централната Това банка, го десетки се оставим, налетиха това на го оставим, опашка още защото на ми обяд. трябва. Сред тях са и Богомир и Мария, които Дата чакат ще да си обменят го стотинки от оставим. касичките на децата им. Това е четвърти път, който Кожата е да та. се сменят стотинки и пари. БНБ е проверена институция за разлика от банките, така че И това е. ще се случи бавно, но се случва. За да обменим монети за 100 лева, по една стотинка, по 2, по 5, по 10 от касичките на децата. Не е работен ден,
съответно не трябва да отсъства от работа. 100 от най-посещаваните клонове на банки в страната ще работят извънредно съботните дни до края на януари. Ако тези клонове не стигнат, ако натовареността е по-голяма, да отворим още и да улесним максимално гражданите в процеса. Тук ще има ли Ани, то ще украсил къща. Ще определя работното време и кои Крафтинг тейбъл. клоновете За ще какво ми е работят някой ми го почивния е ден. откраднал я? Избрахме 3 клона в София и още клонове в 7 от големите градове в България. Нашите клонове работят от 9 до 14 часа всяка събота до 1 януари. Ако нямат спешност в обмяната на спестяването си, няма нужда да бързат сега. Няма нужда да отделят толкова време да чакат на плашки. Има достатъчно време до края на юни да обменят спестяването. Това е много яко, всички си влизат в къщите като чуят камбаната. Отчитат успокоение и плавен преход. Това е бати яко. Открити са единични случаи, при които е поискана Чуят ли такса камбаната, при всички обмяната на влизат в левове с къщите. евро. Най-голямата натовареност дойде и аз затова цитирах в различни медии доста цифри. Първите 2 работни дни, където натовареността беше огромна. Тук има теракота, не Смятаме, че такива този работи. процес, тъй като ние сме взели мерки, ще протече по-плавно. Обаче ще е готино да бих си казала, преместя има кирката грешки. на това В някои място градове у и на нас, като най-отзадното Клисура, място е Съединение, за малко. Перущица и Симеонов-град, обаче няма банкови клонове, а обмяната на пари и изплащането на пенсии остава само за почтенските станции. За да умени левовете си, Любка Ралева от Съединение трябва да пътува. Нямаме банка, нямаме Ето банков тук клон баш и до трябва да крафтинг попътуваме или тейбъл. до Пловдив, до Стамбулийски, до някой по-голям град. За да Ето. си обменим паричките. За новините на Нова, Виктория Вачевска. Здрасти, Коди! Здрасти, И сега малко цифри Коди! за прехода на страната Хора, ни котката е от до мен. евро към еврото. Данните са на Асоциацията на българските И тя в момента Само в дните седи около Нова година са направени повече до от мен. 1 милион и 200 Ето то хиляди вилиджър теглени е, от дядо. банкомати. Пак за същия период са направени Той нищо над не 5 трейдва. милиона и 400 хиляди плащания през посттерминали. Фамило ли видях? А в първите 2 работни дни на януари, това са 5 и 6, Търсим Айран Голема, над ще го убием. 240 хиляди Ето. клиенти са били Чак обслужени ще в си банковите приготвя клонове. блокове, хора. Тегленията от банкомат са повече от 1 милион и 500 хиляди. Още за прехода към еврото сега от Даниела. Удрям табате и почвам да бягам. Българската народна банка към 9 януари българските левове в обращение са над 16 милиарда, вече 48% Сега няма какво ми и са направиш. обменени с евро. В обращение са пуснати евробанкноти и евромонети на Сега ще убием. стойност над 3 милиарда, това уточнява точно от БНБ. От Централната банка напомнят, че търговските банки са длъжни да обменят левове за евро на граждани, които не са клиенти на съответната банка, само срещу лична карта. Почти го убихме. Се изисква за суми над 5000 евро. А Националната агенция за приходите Почти. направи проверка в заведение на Още летище малко. Васил Левски. Така, още Сигнал за малко. завишена цена на Давай. кафето. Колко айрон дропна? Продуктът се продава за 3. 5,50, 3. а от 1 3 за януари щастие. за 6 Хора, сега идвам. 10 Стой само да ям. От началото на годината данъчните са връчили 11 наказателни постановления на некоректни търговци за близо 60 хиляди лева. От октомври до сега наложените санкции са в размер на близо 100 хиляди Така, лева. хора. За сега няма Опа. информация Без да колко искам от настъпах търговци котката. са жалвали. Но да не беше ходила къде напред. Да направим, да изискаме документи от Хора, стойте малко. за цените преди 1 януари, съответно да установим Включихме с телефона дали си цената заедно. наистина е завишена. В 5-дневен срок, разбира се, съответния търговец в Ето, случая оправи се. заведение трябва да предостави информация на НАП за това, ако има завишение Хора. на цените, на какво се дължи това Ето. завишение. Ние, разбира се, да установим дали то е икономически обосновано. На пленум на БСП. Не, хора, за малко спирам клипа. Хора, ще ходим натам. И 8 февруари това реши пленума на партията днес. Дневният ред на Конгреса действително е заложен Нищо обаче тия работи колко са красиви. Самия Атанас Зафиров Тия обаче блокчета не знам непосредствено къде след се края на пленума вземат, но днес са много обяви, яки. че мотиви за оставката си не е чул и няма намерение да подава такава. Обясни, Много е че красиво това, хора. изобщо ще се стигне до разискване на оставката му. Също посочи като грешка подадената оставка от Това е много изпълнителното готино. бюро на БСП по-рано през декември. Знаете, малко след като кабинета подаде оставка. За сега няма и Обаче, официална докато заявка намерим кандидати за някакъв поста, остров, включително и от самия Зафиров. Какво още се реши на днешния пленум? ще има много време. Още в четвъртък столичната градска Затова ще организация спра на клипа БСП и ще го излезе пусна с кога успешен стигнем на конгрес, някакъв ако остров.
Често ли се случва? Владая. Хора, бях Първия ден от спрял клипа, нали, много се поразвих. Ето, въобще стигнахме на някакъв друг остров. Ето, нали, по-рано бях взел много мии, по-скоро такова хляб. Обаче, до тук ще приключи втория епизод. Надявам се да сте се забавлявали с клипа, който гледахте току-що. И чао, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за моя канал, за да получавате още такива хубави видеа. Айде, чао от мен!